Добър ден, уважаеми господин Петров, уважаеми гости! Днес отбелязваме 151 години от обесването на Васил Левски и почитаме паметта му. Ученици от Второ основно училище Константин Фотинов ще представят кратка програма, посветена на Апостола на свободата. – 19 февруари 1873 година. Велика и страшна дата за българския народ. На тази дата България се прости с един от най-великите си синове – Васил Иванов Кунчев, останал в историята с паметното име Левски. Апостолът на свободата, с това име живее още споменът за Левски, обрекал живота си в служба на Отечеството, когато робските сърца повярвали са в свободата, когато огнените му слова са слушали дори децата. Давам думата на господин Цветан Петров, кмет на община Лом. Уважаеми съграждани, скъпи ученици, днес отдаваме почит на най-великия българин, 151 години безсмъртие на апостола на свободата Васил Левски. Той е толкова значим за българската история, че каквото и да кажем за него, все ще е недостатъчно. Апостолът на свободата вярваше, че без революция сме загубени во век и веков. Той, както и неговите съратници, прозря, че не трябва да очакваме някой да ни освободи, а ние, самите българи, както другите балкански народи, всички трябва да се обединим и с дързост и постоянство да извоюваме независимостта си. Левски ни завеща, че да бъдем равни с другите европейски народи зависи от нашите собствени задружни сили. Просто и ясно. И нека не спираме по този път напред. Нека се отървем от точността, егоизъма и лошотията, а да се водим в мислите и делата си от най-висшите морални и универсални ценности в името на благоденствието на народа ни. Така както проповядваше Васил Левски, дякона. Поклон, апостоле! Дяконът. Монашеският му сан превърнал се в синоним на отдаденост на великото дело – освобождението на България от духовна и физическа тирания. Васил Левски, най-светлият образ в нашата история. Той преобърна времето и го направи свое, доказвайки пред света, че българинът носи у себе си жаждата за свобода и справедливост. Безстрашният апостол, всеотдаен и скромен, който запалва революционния огън във всяко българско селище и паланка, когото народът ни в знак на признателност превръща приживе в легенда, след която тръгват най-достойните синове и дъщери на България. Безсмъртният апостол на свободата роди се под балканска стряха, до роза като до звезда. Най-скъпи на света му бяха родина, майка, свобода. Но бе родината в окови, рубиня, свободата бе. Мълчаха гневни и сурови, земя и хора и небе. Гаснали главните бавно под комина, ноще, но не спяла Карловката гина. Не приспивна песен тази майка пяла, нито в робска люлка свиден силно ляла. Хвърляла тя съчки в бялата жарава
и го клетва клела, роблено не остава. Майчините думи Левски не забравил, на борба за правда цял народ изправил. През дълбоките нощи той броди. Ту свещеник, ту прост въглищар. За въстание готви народа, за свободна държава без цар. Къде не беше той, другар и брат? С кой ли враг в Балкана бой не води? Коя паланка, село или град, опасната му мисъл не преброди. Навред говори той за свободата, поглъща всеки, словото му просто. И никога, пред никоя беда, не се оплаши смелият апостол. Аз съм посветил себе си на отечеството си, да му служа до смърт и да работя по народната воля. Ако печеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само мене си. Времето е в нас и ние сме във времето. То нас обръща и ние него обръщаме. Ще има едно знаме, на което ще пише свята и чиста република. Апостолски думи, изречени от светец, жертвоготовен, обречен на делото. Васил Левски обхожда няколко пъти България, за да създаде мрежа от тайни революционни комитети и да подготви народа за борба срещу тираните. И всичко това прави сам, не за някаква награда или отплата, защото той се е венчал за България и нейната бъдеща свобода. Дяконе, ще можем ли ние, потомците, да те погледнем в очите и да свречем с ръка на сърцето, че ще бъдем като теб, чисти и всеотдайни? Мълчиш, но твоите очи говорят, че името България трябва да просъществува през вековете и за тази цел са необходими един Левски и цял един народ до него. Но друго бе намислил коварният предател, врагът, усмихнат подол, бесилка Москова. И тръгна той към нея с развяна бяла риза и вдигната глава. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти птицо проклета, над чий гроб там тъй грозно грачеш. Ох, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоя свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи! Там, близо край град София, стърчи. Аз видях черно бесило и твой един син, Българио, виси на него със страшна сила. Гарва над грачи грозно, зловещо. Псета и вълци вият в полята. Старци се молят Богу горещо. Жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен. Вихрове гонят тръни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето. В едно с гордото име България днеска името Левски звучи. Виждам образа му легендарен с двете орлови сини очи. Днес застана смирено на Левски пред старинната кама. Клетва давам да служа с честно на теб, свещена българска земя. В света на вехтите завети аз чувам младият ти глас да създаваме комитети,
от всички нас, за всички нас, че свободата е по-нужна от хляб и слънце в този век. Не за облага и за служба, за правото да си човек. За свободата имаш право да сменяш своето лице. За свободата нямаш право да сменяш своето сърце. Ти беше винаги различен и винаги един и същ. Ти се раздаваше на всички, на себе си, нито веднъж. Аз виждам младото ти тяло, как, окачено да умре, се лушва в нас като махало и няма никога да спре. Поклон, апостоле! Венец от господин Цветан Петров, кмет на община Лом. Венец от госпожа Пенка Пенкова, председател на Общински съвет на град Лом. Венци и цветя от граждани и организации. Здрасти, Емилия. Здравей. Уважаеми съграждани, нека да пазим заветите на Васил Левски.